Министър на здравеопазването каза, че няма COVID вече, нали, като болест не съществува. Но масово. Значи в момента спокойно мога да кажа, че има повече COVID Димитровато, отколкото миналата година. Но той протича много леко. Той протича като грип. Друга фаза. Абсолютно. Значи той вече е до така степен мутирал, общо взето някъде клинична картина. Оп, извинявай. 2-3 дни. Няма осложнение. Значи няма. Много рядко ковидни пневмонии да приемем в отделението. Няма смъртен случай, няма преведен болен списък, болен, който да се е внушил, няма такова нещо. Значи общо взето за толкова 3 до 5 дни нещата се овладяват, буквално като грипа.